ciało i bez kraj. Океан от мечти, мой сънуван рай. С нощи сънувах сън, в който се появи. Стоеше сама навън, по лицето ти виждах сълзи. Протегнах се и ги изтрих, но ти ми каза спри. Остави ги, нека да вали, нещо от падащи звезди. И си пожелах теб, теб си пожелах, теб си пожелах. Исках само да се сбъднеш. Не че ме е страх, не, не че ме е страх. И не че ме е страх, но не искам да си тръгнеш. Ти си море без начало, без край, непознат океан. Само признак ми дай, че оставаш този дъжд от падащи звезди. Този дъжд от падащи звезди. Чудеса, чудото е в нас, крие се в това, че моят сън е твой сега. Чудото е в нас, крие се в нощта. И не чакай чудеса, чудото е в нас, крие се в това, че моят сън е твой сега. Аплодисменти за Ана Мария и за Богомил с новото им парче. Теб си пожелах. Благодаря ви, аплодисменти за прекрасните танцори от Freedance Agency. Много се радваме да ви видим. Здравейте. И топ дует. Наистина много хубава песен, великолепно представяне. Журито какво мисли? Спокойно, те този път не зависи нищо от тях. Любо. Много е хубаво, когато се случват нещата и след като форматите свършват. Радвам се за вас и с удоволствие проследявам кариерите ви. Ана Мария, прекрасни сте двамата. Не знам това дали може да продължи като дует или самостоятелно да ги оставим както са. Супер сте, прекрасни сте. Радвам ви се много. Благодаря. От вас вече нищо не зависи, така че вие не може да правите дуети. От вас не зависи нищо, да. Мария, много се радвам, че то зависи точно от Саня. Защото да продуцираш музика в България е едно огромно предизвикателство. Това не е тайна за хората от бизнеса. Може би хората, които са извън него, не си дават сметка наистина. Прекрасна песен, която супер много ви отива. Прекрасно обещание за продуциране, което аз изпомням, че Саня направи в нашия ефир и то се случва по най-добрия начин. Много ви се радвам да ви видя толкова зрели, големи артисти, абсолютно с лекота, седящи на страхотни сцени, много по-големи вече и от нашата. Пожелавам ви много успех и светъл път.
Благодарим. Заки, ти беше ментор на Ана Мария миналата година. Как я виждаш днес, една година по-късно? Тебе върнаха с огромна сила към финала от миналата година, където също изпълниха дует и бяха точно толкова очарователни, колкото бяха и тази вечер. Щастлив съм, че мечтата започва да се сбъдва. Но това е само началото. За да бъде сбъдната истинската мечта, ви пожелавам здраве, творческо дълголетие и още десетки, стотици прекрасни песни, които да изпеете. Бяхте разкошни. Браво! Саня, освен, че обещание е изпълнено от моя страна, искам да благодаря и на двамата, че всъщност самите те са едно голямо обещание, което се сбъдва за Богомил през годините, а за Ана Мария започна да се сбъдва. Благодаря ви за отношението, благодаря ви за добрината ви, благодаря ви за таланта ви и за труда ви. Желая ви всичко, всичко най-добро от тук нататък. Боги, Ана Мария, как се чувствате точно на Коледа отново на сцената на X-Factor? И аз се чувствам специално прекрасно. Искам да благодаря за поканата и какво е чувството? Прекрасно, както е било и преди миналата година. Какво ще пожелаете на тези, за които в момента X-Factor е всичко? Може би една от основните неща е, че трябва да бъдат много упорити, защото това е една, така да го кажа, това си е работа. И се изисква много постоянство, за да постигнеш това, което искаш. Също така им пожелавам да отстояват винаги това, което смятат, че е добре, и да се вслушват в съветите на тези, които знаят как се случват нещата. Аплодисменти за Богомил и Ана Мария. Благодарим ви и ви желаем успех със съвместното ви парче. Благодарим.